Ами те моите спомени датират още като дете, като юноше бледен, човек, който е израснал във Варна, израснал с проблемите на единия и на другия клуб. Сега при мен имаше една вътрешна пертурбация, като млад ученик, учейки в едно училище, Гео Милев, после Димчо Дебелянов, това бяха районирани училищата, ако си спомняте. И тогава имаше физкултурни деятели, сега ги наричат вече скаути, тогава си бяха съгледвачи. И те идваха и наблюдаваха децата и посочваха. Ти искаш ли да играеш? И тогава си спомням, имаше един емблематичен бивш футболист на Черно море, Бил Билалов, Били, и той така хареса, че аз играех с левия крак и така започнах, бях мисля, че 5-6 клас играех в Черно море. А след вече 7 клас аз преместих училището и грубо казано вече района ми беше друг. Спрях да тренирам футбол, тъй като акцента ми се прехвърля в друга посока. Така някакси театъра беше по-водещо. Но аз продължих да гоня топката да тренирам и в последствие отидах при един тренер в Спартак Варна, който се казваше Капанов. И когато аз бях президент, той продължаваше да се грижи за развитието на детската школа. Тя имаше една пляда от по-стари треньори, които аз се опитах да запазя, да вкараме по-млади. И дойде този миг, нали? Сега съм бил свидетел на всякакви дербита на Юрий Гагарин, когато деца казва се играеше пред доста по-солидна публика и доста по-голяма аудитория. И тези дербита те бяха, може би, така пулса на ритъма на града, всички хора тогава футбол имаше една особена значимост. И като социална препратка, и като едно очакване за нещо. Някак си хората живееха с футбола. Разбира се, нямаше такава инвазия на всякакви телевизии, които да излъчват нон-стоп футболни матчи. То се чуеш, примерно, в събота, дали да гледаш италианско, френско, английско, немско, което там се сетиш първенство, че даже вече португалско дават. И в този ред на мисли, някак си футбол имаше друга стойност, друга препратка, друго послание към хората, които бяха живи организъм на града. И все пак и системата беше малко по-друга. И някак си спорта и културата бяха превърнати в някакъв култ, някаква така особена мисия имаха. И хората се интересуваха много, изключително много. Ти си малък, не знаеш, но имаше един хотел Мусала в центъра на град Варна и там беше един емблематичен спортно-информационен център и то беше средище, там Хайд парк на варненските запалянковци и там се събираха около на тумби хора, събирах се в едни кръгове, имаше естествено както винаги 5-6 гурута, които в момента, в който те пристигнат, събираха особена ставаше групата, нали, от 3-4 ставаха до 20-27 и започваше едни диалози, едни спорове. Ти ли ще ми кажеш, аз ще ти кажа, еди, коя си година той е така пипна с левия крак и е подарен на 27, да, аз бях там и някак сега съм бил свидетел на тези неща. Те имаха своята особеност, своята, как да кажа, пиперливост във всяко едно отношение. Да гледаш как едни хора променят дори начина си на иска, за да са по-интересни. Трупат те думи и словосъчетания, които са по-сложни за другите, които слушат, за да могат така да бляснат в по-интелектуален аспект. И някак си за мен беше приключение това. И то формираше, нали, някакво развитие, някакъв растеж в вкуса, на начина на мислене, как и по какъв начин другите интерпретират футбола. И така беше едно натрупване, едно израстване. И всяко едно такова дерби беше заредено с такъв потенциал. Но въпреки всичко имаше едно уважение, имаше един респект.
Някак си нещата в последствие се промениха, след като се смени системата. Футбола леко изпадна в така някакъв шок. Повечето отбори търсиха финансово осигуряване. И дойде тази емблематична 94-та година, която аз не знам друг случай в историята на Варненски клуб, когато и двата варненски отбора изпаднаха в Б-група. И тогава всъщност, когато се появи основния генерален спонсор на Спартак Варна, аз с тези хора имах някакви взаимоотношения, те решиха, че може би аз като млад енергичен човек съм най-подходящ, защото това го решиха, не мога да ти кажа до ден днешен. Моето присъствие в футбола сигурно е като някаква така детска болна амбиция и мечта, която по някакъв начин се реализира. Все едно някой ме е тласкал във времето да извървя този път. Тежка задача. И аз 94-та се появих и в годината на най-великото българско лято, футболно имам предвид, когато България постигна най-големия си успех на световен форум. Аз тогава, юли, станах президент на Спартак Варна. Двата отбора бяха в Б-група и първото дерби, което аз направих всъщност с Черно море, беше на стадион Спартак, свирено от варненски съдия. Тогава завърши 2-1 на Спартак и естествено имаше емоциите, още от инерцията на А-група и на всичките тези исторически, традиционни ценности, които са развили в годините. Второто дерби беше вече на стадион на Черно море. Спомня, че треньор беше Дамян Георгиев, мог да го прости. И тогава пак победихме 2-0, но все пак ние вече бяхме в един много по-силен период. Някакси Спартак се развиваше и финансово беше по-добре и от гледна точка на футболистите, които бяхме привлекли. Даже аз си спомням, че втория сезон в Спартак Варна пристигнаха няколко футболисти от Черно море, които аз държах да селекционираме. Тогава вече спомням, че игра Сантуров при мене, Златин Михайлов дойде при мене, Колю Данев, нали? Това са хора, които дадаха своя дан за влизането на Спартак в А-група, поне през този период на неговото така вървене като исторически преход. И вече от 95-та година, от лятото, откакто Спартак влезе в А-група, нямаше дербита, тъй като пък Черно море беше в втора дивизия. Те влезнаха, си спомням, в 2000-та година във втора дивизия. Ние тогава направихме един бум, точно няма да забравя този матч, като победихме Нефтохимик 5-2. Тогава се върна Стефан Грозданов. В отбора бяха дошли Анатолий Нанков. Въобще имахме много сериозен отбор. Обаче дербито беше много грозно. Това няма да го забравя никога. Може би заради амбицията на тези хора, които тогава представляваха Черно море. Без да ги коментирам кои са, няма смисъл. Но си спомням, че аз стоях редом до изпълнителен директор и собственик на Societe General, които бяха на косъм да инвестират в Спартак Варна и да играем с логото от следващата година. И говорихме доста сериозни разговори. Те бяха приватизирали Транспортна банка и вече бяха СЖ, Societe General, но те вече дори не са и в България. И той след това дерби, което завърши с поредица от някакви червени картони, изгониха двама души, завършихме с 9 души, матчът завърши 0-0, но просто беше направено всичко възможно само и само да, нали, в едната посока да се развиват нещата, което беше грозно от страна на домакините, но в крайна сметка това беше тогава дневния ред. Да се демонстрира силата и възможностите на тези хора, които по някакъв начин помагат с влиянието, което имат в определени структури, в определени посоки, как могат, ако не футболно, по друг начин да повлияят за развитието на един футболен матч. Но такива бяха времената, такъв беше общо взето полъка тогава. И това дерби така ми е останало с горчивия привкус, как всъщност изпуснахме наистина едно вкарване на Спартак Варна в една друга посока на развитие.
но сега като демонстрираш ниски страсти и неща, които на един човек, който все пак, той ми беше казал така: Николай, ние сме основни спонсори на ръгбито във Франция, вашия футбол се доближава почти в тая посока. И аз казвам: Мишу, ескизиве муа, и до тук бяха нашите разговори. Останахме се, разбира се, приятели, те дадаха една реклама в рамките там на 3 години, си спомняхме някакви договори за стадиона Табула, но не това, което беше договорено или което беше като план и стратегия за развитие. Аз сега много се надявам, че точно тази част, която аз, докато съм бил президент, по някакъв начин така влияеше, така, усещаш за някаква вибрация във времето, когато един клуб, да кажем, е спонсориран от хора, които имат някакво влияние, което беше много по различно, да кажем, от влиянието, да, примерно, аз бях един нормален човек. Не се занимавах с неща, които са свързани извън футбола. Все пак другите хора имаха, които спонсираха някои футболни клуби или бяха собственици, имаха съвсем други идеи, съвсем други виждания. Едва ли не имаха една така лична надпревара, сега да покажат кой е по-по. Така имаше една надпревара във времето, сега ще е шампион на мултигруп, до година ще е СИК в лицето на Славя, по-догодина ще е Визия в лицето на Левски, Кюстендил и Локомотив Пловдив. Така имаше една така луда надпревара или Гриша Ганчев, Литекс. Кой е по-по-най, имаше от такова детско предаване. Точно детска история беше цялата работа, кой пите мене, но такива бяха времената. Сега какво да направим? Човек трябва да изживее всички метаморфози на времето. И аз по това време пък се случи да ръководя футболен клуб. На мен ми беше от една страна забавно, от друга страна хищ не ми беше забавно. Аз си знам какво съм преживял, какви неща по принцип е останало като отпечатък и белег времето, но не съжалявам. Независимо, че много негативи съм отнесъл във връзка с това, че те хората не знаят какво се случва по време на матча, те го виждат, ама в дните преди матча не могат да си представят за какво става въпрос, пък и не искам да влизам такива подробности. Някога, като му дойде времето, ще напиша книга, ако трябваше да направя някой филм. Първото дерби вече след като тръгнаха отново Черноморе и Спартак в А група, това си го спомням, ми е останало като така белег в съзнанието и с това разминаване, което за мен беше доста голям вътрешен удар. Сега другите така са избледняли във времето. Помня за първи път, като се появи Илия Павлов като спонсор на Черноморе, това беше април 2002, тогава играехме някакво дерби. Мисля, че беше за някакви плейофи. Пак така беше в един дъжд, април месец беше. Посечение на обстоятелства, първа шестица, втора осмица, защото тогава бях 16 отбора все още. И не трябваше пак да играем с Черноморе. И пак бяха някакви драми. Пък футболистите вътре, целите, няма да го забравя, защото Рангел Вълчанов, Бог го прости, беше тогава в моят управителен съвет и той присъства в съблекалните. И той ми вика: Ишков, ти не знаеш какво се случва. Фърчат, вика, някакви кални обувки. Те вика, си задават въпроси, бият шамари, защо продаде матча, към какъв матч? Ти не знаеш, това е филм. А в същото време вика майката на цара Симеон Сакс-Кобургоцкия починал. Не, това е филм, вика, ние трябва да направим нещо. Беше много забавно, от гледна точка, нали, сега съм кинаджи и на мен тези детайли, нюанси ми правят впечатление. Но явно такива са били времената, сигурно имало и такива моменти, но в крайна сметка никого можем да направим нормалните хора. Гледаме и се наслаждаваме и казваме: живота си е живот, той продължава да върви. След това пък се случи най-гадното нещо, се спомням, когато загина, в смисъл, когато разстреляха Илия Павлов. Това дерби вече беше под знака, нали, то беше почти няколко дена след неговата кончина. И играхме на стадион Спартак, но
Явно тогава било всичко окей и пък Спартак победи нормално 2 на 0 или 2 на 1. Помня, Анатолий Нанков беше направил някакъв гол и така нататък. Всички дербита си имат своя заряд, но най-хубавото на едно дерби е, че то вълнува града, вълнува хората, които по някакъв начин са свързани и обичат футбола. Разбира се, те сега станаха много млади, те не помнят. Някак си във времето тази голяма празнота, 13 години Спартак да не е в А-група, някакси това дерби леко така се размива времето. Някак си няма тази стойност или тази сила, която е имало, когато аз все пак съм имал възможността, шанса и щастието да бъда ръководител на Спартак Варна, защото все още то си беше доста актуално. Може би все пак варненските отбори са били шампиони в началото на миналия век и на голяма степен те са формирали така една доста важна футболна роля в развитието. И след софийските дербита, последствие, разбира се, и пловдивските дербита, това бяха трите значими дербита, които са се случвали след софийското дерби Левски и ЦСКА, Спартак и Черноморе и Ботев и Локомотив Пловдив. Сега, разбира се, това дерби е едно дерби, което всеки го очаква, тъй като след тази дълга празнота, това безвреме, в което Спартак Варна беше някакси забравен от Господа, претърпя доста пертурбации от трета дивизията във втора, па някакво едно имаше, мисля, там между 2008-2009 някакво влизане за една година, когато играха с Черноморе пак. И два Спартака имаше да видим. Да. То добре, че не са били 22, като сега ЦСКА. Колко ЦСКА има, вече не е ясно. Един е такъв, другия е такъв. Това са, как се казва, грешките на растежа. И в този ред на мисли, аз така вътрешно и дълбоко се надявам това дерби да мине под знака на едно взаимно уважение, на един фереплей, независимо от антагонизма, който в чисто спортен план го казвам, изпитват един към друг двата клуба. Разбира се, сега е много лесно човек да каже в положението, което се намира Спартак, то е ясно, че фаворита е Черноморе, с тази инерция, която имат с това, така бих казал, традиционно вече изграден стил на игра и водене на клуба от страна на Елян Илиев. Те са един отбор хомогенен, който и като качество, и като опит, и като футболни умения в момента, и като класиране се далеч по-добре във всяко едно отношение от колкото Спартак Варна, но в едно такова дерби никога човек не може категорично да каже, независимо, че да кажем сочен за всички фаворит е Черноморе в случая, че те са, видиш ли, веднага ще победят Спартак и така нататък. Всеки матч е много различен сам по себе си, специфичен и матч не си прилича и зависи как ще тръгне самото дерби, имайки предвид, че все пак Спартак са домакини, доколкото си спомням на този матч. Те ще направят всичко възможно, за да направят една така, се надявам, футболна атмосфера, еуфория, да покажат така страста си към любимия си отбор и ще изпълнят до края. Сега времето горе до Злат на есен. Ще е благоприятно в събота, най-добре, надявам се. И за двете страни да има така наистина приятни атмосферни условия, за да се играе наистина хубав футбол, а и да изпитат удоволствие и хората, които го гледат по телевизията, тъй като акцента, може би, на този кръг ще е действително този матч след толкова дълго време прекъсване, сега наново. Общо взето сега стадион Спартак има така приличен вид, вече има осветление, общината се е постарала, инвестирала някакви средства, има, разбира се, неща, които трябва да се довършат, надявам се, че се довършат и така да изпитат може би двете страни едно удоволствие, да не се превърне в някаква
така батална, ниска страст и битки, които ще са извън стадионите. Напротив, да отидат да се забавляват, защото в крайна сметка това е едно удоволствие да стоиш 90 минути, да гледаш единия и другия си любим отбор, а не да преминаваш в така изблик и емоции на неща, които не са много лицеприятни. В крайна сметка не сме уж европейска европейски статут имаме и страна членка на Европейския съюз, трябва така да демонстрираме цивилизованост, да демонстрираме така общо взето едно добро възпитание и поне да покажем на подрастващо поколение, че футбола не е само ай, дай сега тук да видим кой кой е и нали, ниски страсти. Ами аз леко намекнах, че за мен е нали, фаворит основен за този матч е Черно море, тъй като в футболно отношение и в така, състоянието, което се намират двата отбора, нормално е Черно море да постигне успех. Но въпреки всичко, фактора домакинство, дълго време няма дерби, така вътрешната мотивация на по-слабия отбор в случая Спартак Варна, който нали, като видиш класирането, един е на последно место, другия е първата там осмица, показва, че те ще дадат всичко от себе си, загатват потенциал някакъв, откакто Херо се появи като консултант зад кадър, негов човек е треньор, нали, бившия футболист на Нефтохимик Киселичко. Вкараха се някои футболисти, които така има някаква светлинка в тунела, но какво ще се случи, аз не мога да кажа, но мисля, че на този етап Черно море е основният фаворит и колкото и да ми е неприятно да го изрека, най-вероятно ще гонят успех и затвърждаване още повече, че последния си кръг като домакини направиха равен с Сарда и амбициите им за влизане в първата щица минават през всички положения, през поне вземане на точка или три, ако искат дали да гонят тази амбиция. Обратното пък Спартак могат сега да направят от невъзможното възможно да обърнат всички представи и прогнози и да победат, ако и да са считани за аутсайдер в този матч и да направят матча си на живота, заради това, че фактора домакинство, самата атмосфера на стадиона, пълнотата на стадиона, подкрепата на своите фенове френетични, могат да направят така, че общо взето пък да стане точно най-неочакван Спартак да изиграе матча на живота си и да победи. А и да тръгнат към заветната си цел, останем в групата.